По принцип царя на лозята трябва да бъде избран като най-добрия и доказан лозаро-винар в селото или в региона. Ние сме го избрали, защото се е доказал. Това е господина, който стои в нашата писана каручка. Сега ще му бъде поднесена една традиционна питка и той ще зарезе от трите лозички. За съжаление нямаше как да ви закараме цялата генетична банка, защото е 4 декара, но 3 лозички са достатъчни. Традицията повелява царя на лозята да зареже пръчки от 3 лози, с които да бъде сплетен венец. Този венец той ще носи и като най-добрия лозар в региона ще носи здраве и берекет на цялото село. Амин. Бъдете благословени. На здраве на всички! На здраве! И сега той трябва да каже за всички. Той ще си го прочетем. Хайде да е берекет за цялото време, много виното да прелива през праговите. Виното е любов, любовта е виното. Благодаря ви. А сега той ще бъде закичен с венеца. Благодаря ти, Кунчо. Това е наш колега от ботаническата градина, градинар, който с традиционна добруджанска носия. Така че постарахме се да ви представим, макар и кратко, за да не ви отекчим традицията. А сега ще продължим с още едно изпълнение на женска вокална група Чемерик.